Добър ден, днес ще префлашнем рутера от DD World-а към нормален фабричен софтуер. Първо отваряме командния промпт на Windows XP Vista 7 или какъвто ползвате. След това пишем Telnet CSL, отваряме. Така, пишем Telnet 192.168.1.1. Тогава ще не се поиска име и парола. Да. Пишем нашите реални име и парола. В случая root. Пишем паролката и сме логнати. Така, сега, за да изтрием фирмуера, пишем erase Linux. Така, сега, изтриваме го в момента. Така, цифричките нарастват. Това показва, че фирмуера бъде изтрил в момента. Очакваме докато се изтрие целия. Все още се трие. Така, фирмуера е изтрит. Така, сега пишем командата reboot, което означава да рестартираме рутера. И даваме Enter. Connection to host lost. Това означава, че изгубихме връзка с рутера. Продължаваме към следващата стъпка. А именно да качим нашия фирмуер. Така, сега. Първо трябва да изчакаме малко. Пак. Да се опупая рутера. Така, през това време може да отворите място, където ви е фирмуера, който може да изтезете от сайта на netgear.com. Така. В моя случай всичко се намира в дяло. И. Ай. Така. Имаме в дяла. И все още може да почакаме, защото рутера все още работи. Но, като виждате, лампочката свети оранжево, което значи, че все още се извършват някакви процеси по системата и не можем да го ползваме, нито да направим телнет сесия, нито каквото и да било. Но това нещо трябва около 4-5 минути. Сега използваме PSP метода и ще качим фирмуера в рутера. Използваме Windows Vista или в случая 7. Трябва да инсталираме програмата, защото я нямаме в градена. Така, отиваме и търсим Turn Windows Features On. Търн, или на български включете неща, които не сме ги пуснали. Така, намерих го. Сега търсим TFTP. Намира се някъде долу, предполагам. TFTP клиент. Да. Така. Сега даваме ОК. Ако сме отворени CMD команден промпт, го затваряме. Да ускорим работата. Тук вижте колко бързо работи всичко. В това време сега все още бачка. Вече процесчета.
и. Така, надявам се всичко вече да е готово. Сега пишем CMD. Чуваме в дяла, където сме сложили. Фирмуера. В случая дял и след това пишем EFTP минус I 192.168.1.1 търсим файла. Ето го. В моя случай това е последна версия от сайта на Netgear. И се надяваме всичко да върви по план. Чакаме все още. Transfer successful. Така. Few minutes. Така. Това е добър знак. Сега чакаме вътре да се инсталира фирмуера. Това ще отнеме от 5 до 10 минути. След като инсталира фирмуера, ще се рестартира сам. Ето, както виждате, дали се, че прави нещо. Това е инсталация на фирмуера от Netgear, фабричния. Така. Се надяваме, че всичко ще ме е наред. След като евентуално рутера ви се рестартира, може да влезете през настройките на вашия браузер към IP 192.168.1.1.